Знаеш ли, кое е най-трудното нещо на света? Да си позволиш да бъдеш видим, такъв какъвто си. Без броня, без сценарий, без перфектна маска, която да ни предпазва от целия свят. Повечето хора мислят, че уязвимостта е слабост. Че ако покажеш как се чувстваш, ще те наранят. А всъщност, точно това е истинската сила. Да бъдеш уязвим не означава да се разпадаш. Означава да имаш куража да се покажеш, въпреки страха. Аз съм Христина, а това е четвъртото видео от поредицата 12 видеа на присъствието. Система, в която думите не просто звучат, а оживяват чрез присъствието. Всяко от тези видеа е покана към теб да върнеш своята увереност, гласа си, връзката със себе си. Помисли си, кога за последно си позволи да бъдеш истински. Да покажеш емоция, съмнение, да бъдеш неуверен. Момент, в който просто си казваш: не знам, но съм тук, присъствам и това съм аз. Парадоксът е, че когато се преструваме, че сме безупречни, ставаме недостижими, а хората не се свързват с нашето съвършенство. Те се свързват с нашата човечност. С гласа, който леко трепери, с погледа, който показва емоция, с усмивката, която не е перфектна, но е жива и присъствена. Аз дълго време се страхувах да покажа трепета в гласа си. Да не би някой да си каже, че не съм перфектна, че не съм достатъчна, че не съм достатъчно уверена, но с времето разбрах именно онези моменти, в които не се преструваме. Са моментите, в които хората усещат най-дълбоко връзката с нас. Уязвимостта не отнема силата, тя я показва. Тя не руши авторитета, тя го прави човешки. Много хора казват: да, но ако се покажа уязвим, другите ще го използват срещу мен. И може би има истина в това. Да, има хора, които могат да се възползват, но само ако споделиш от нужда за одобрение, а не от осъзнатост. Разликата е в енергията, която влагаш в думите. Когато говориш от страх, уязвимостта ти е като отворена рана. Когато говориш от мъдрост, тя се превръща в сила. Истинската уязвимост не е да се отвориш пред всички, а да избереш пред кого да го направиш. Да споделиш от място, от позиция, в която вече е здрава, а не от позиция, в която те боли. Когато го направиш, така никой няма да може да използва твоята уязвимост срещу теб. Тя вече не е пробойна в бронята, а светлина, която минава през нея. Истинската увереност не идва от това да изглеждаш силен, а от това да си в мир с това, което си, дори когато не си готов. Да бъдеш уязвим е да кажеш: ето ме, това съм аз и съм тук. И може би точно тогава думите ти започват да лекуват, защото вече не се опитваш да впечатляваш, а просто да бъдеш. Ако това видео те докосна, остани с мен и за следващите от поредицата. Следващата ни тема ще бъде перфекционизъм. Капанът, който ни държи далеч от свободата да се изразяваме. Вземи своят безплатен наръчник, ще го изпиша в описанието. Риторика в действие от christinavasileva.com. Това е мястото, където думите оживяват чрез присъствието. До скоро! Чао!